присъстващи. Искам да кажа няколко думи за благодаря на поета, на публициста и на гражданин Марин Бутунски и на спомоществователите на тази книжка, че ние имаме тази година околчица. Околчица, както казва и Марин Бутунски, както мисля и аз, е великият връх на България, защото около Козлодуй до Голчица най-великият поет на България премина, за да ни дари със свобода. И аз съм благодарен за това, че се включи толкова поети, благодарен съм, че моята скромна личност присъства с някакво стихотворение, но може би една от най-големите ми благодарности е, че в този алманах, в това списание е включена нашата декларация, декларацията на Съюза на българските писатели. Аз няма да я чета, защото тя се разпространи на много места, излиза по телевизии, в парламента се чете, но който се взема списанието, може да прочете. Защото ние от Съюза на българските писатели, въобще истинските български писатели, са част от държавата на духа, и ние няма да позволим с лека ръка да се забравят колосите на нашата литература. Хората, които са доказали с живота си, че обичат България. Позволете ми да прочета две от четирите стихотворения, които са включени тук. Едно оптимистично и едно песимистично, но аз съм реалист. Аз смятам, че община Враца ще намери възможност с може би да съдействаме по някакъв начин в рамките на годината да се осъществят тези литературни празници, защото те са една традиция и мисля, че не е редно да се по някакъв начин да се забавя. Ако не тази година, най-късно следващата година, аз вярвам в ръководството на община Враца, в общинския съвет, в МЕКА, в неговите служители, че това нещо, което е тръгнало от годините и има изключително международна известност и резонанс, не бива да се прекратява, защото ние говорим за емблемата на българската поезия по света, говорим за Христо Ботев. Едното се казва извисяване, нали? Ако трябва по едно само бутичко. И те са кратки. Извисяване. Верността има свое име, предизвестено от Бога. Майко на верността, възвиси ме върху вярата си тринога. Твоят връх е високо горе и от него далеч се вижда. Но понякога непокорен облак ясен плътта си всижда и тогава съзирам свети по усенките на скалите, с мразовитите силуети на пределите снеговити. Твоят връх е смъгли препасан и над него кръжат соколи. За страхливите е опасен, но за смелите ореоле. Второто стихотворение се нарича Добри Читов. Дълбоко сме заспали, несънуване. Няма кой знае да го шие, няма кой и да го развие. Който не спи на капела чаршия, купува гащи, комбинезони, лукум разтяга се налива с боза резнива, почуква с бастунчето по кълдъра на слепият мъдрец Добри Читов. Не виждат как българските юнаци от Аляска до Сидни мият, подмиват, предават ближни, продават се за месопушечно. На дядо Добри му е задушно, не вижда, но чува как стене Балкана. Опипом търси изтърната памет, говори нещо, нещо намира. Не сръчва пред паства сабя Франгия, знамето после развива, развива и тръгва в мрака, къде отива. Благодаря.